Ако използвате приложение за стриминг на музика, най-вероятно това е Spotify. Ако не използвате такова, но се замисляте да започнете да си плащате месечен абонамент, най-вероятно също се оглеждате за Spotify. Лично аз използвам Apple Music, но темата на това видео е как Spotify успяват година след година да правят стотици милиони загуба и все още да се навърха с най-голям пазарен дял за музикалните стриминг платформи. Каква е тайната? Какъв е любопитният случай на Spotify? Гледайте, за да разберете. Здравейте, приятелчета! Добре дошли в това видео, което първо се появява в Patreon, в моя канал Rangel Channel. Става дума за Spotify и как генерирайки стотици милиони долари загуба всяка година, въпреки генерирането на милиарди приходи, Spotify остават на върха. Преди да се гмурнем така в дълбокото и да видим същинската тайна и каква е всъщност целта на Spotify, Нека видим малко числа. Загледайте се в тази графика. Виждаме, че приходите на Spotify растат и са в размер на милиарди всяка година, но и загубата най-често расте. В нито един момент Spotify не излиза на печалба. За 2023 година, последната за която имаме данни, от приходи над 13 милиона долара, печалбата е на минус половин милиард. Загуба в размер на половин милиард долара. И това се случва година след година. Spotify използва един пазарен принцип, бизнес подход, наречен Blitz разрастване. Какво означава това? Това е същото нещо, към което се стреми и Amazon, например. Близ разрастването изисква рязко, стремоглаво, възможно най-бързо и динамично бизнесът ви да расте. Да имате много нови клиенти, да имате много повече оборот, много повече приходи и по-висок пазарен дял. Едва след това, когато постигне бизнесът своята цел, тогава трябва да ви светне да се замислите какъв аджаба бил, бил вашият бизнес план и по какъв начин да излезете на печалба. В един страхотен свят, в какъвто всъщност и Spotify явно живее, имате зад гърба си инвеститори с дебели портфейли, които поддържат това блиц разрастване, към което вие се стремите година след година. И това явно дава своя ефект. Сега виждаме пазарния дял за последните години. И през 2023 Spotify е на върха с 31% пазарен дял. Тоест, един от всеки трима потребители на музикална стриминг платформа, приложение, използва Spotify. Едва след това с 15%, по-малко от половината, идва Apple Music, следва Amazon Music, YouTube Music и Tencent Music. След това идва категорията на други, в които са приложения като Deezer, Tidal или Tidal или и други подобни регионални и по-малки стриминг платформи. Да видим колко са абонатите на Spotify. През 2023-та Докладваният брой абонати е 490 милиона, от които над 200 милиона са плащащи, т.е. тези, които всеки месец си плащат месечния абонамент. На второ място е Apple Music с 88 милиона плащащи потребители, следвано от Amazon с 82 и YouTube Music с 80 милиона. Виждате, че числата след първото място по брой потребители са изключително близки. Виждаме обаче топ играчите на този пазар. На върха е Spotify, но важното и различното за Spotify е че това е платформа, която има единствено приложението Spotify. Компанията притежава единствено Spotify и то е собственост на индивидуални инвеститори, включително и на своите основатели. Останалите играчи, водещи на пазара, са Apple Music, което е собственост на Apple, огромна корпорация, която може да си позволи и печалби, и загуби, и бързо разрастване, и всичко, което иска. YouTube Music, което знам YouTube, собственост на Google, и там се въртят едни десетки стотици, хиляди милиарди, кеш, колкото искате. Amazon Music. Също зад гърба си има не кой да е, има Amazon. И най-богатия човек в света, Джеф Бизнес, който е собственик на Amazon. Така че там също рискът е много малък, ако изобщо съществува. И Tencent Music. Tencent е собственик на редица така, бизнеси, сред които такива свързани в гейминг средата, Riot Games, Miniclip. Освен това са и собственик на WeChat. Така че всички, освен Spotify има зад гърба си огромни корпорации, които могат да си позволят да наливат много и много и много пари в своя бизнес. Освен това, понеже музикалните им платформи са част от целия бизнес, те не докладват всъщност каква е тяхната печалба или пак загуба. Докато Spotify, понеже приложението е единственият им бизнес, а те са публична компания, трябва да докладват колко всъщност са изкарали и какво са спечелили или всъщност изгубили. Какви са начините пред Spotify да опита най-накрая да излезе на печалба. Тези начини са три. Един, два, три и сега разбира се ще ви разкажа за всеки един от тях по-отделно. Първият начин. Spotify плаща на създателите на музика. За всяко слушане те плащат. За Spotify тази цена е между 0,3 и 0,5 цента. Тоест .е. максимум половин цент на слушане. Виждате сега на тази графика колко се променя нещото, което всяка една от водещите музикални стриминг платформи плаща на авторите на тази музика. Но в случая с Spotify ви казах колко е плащането. Едната опция е Spotify да намали това плащане към своите създатели на музика. Това обаче няма как да стане. Защо? Защото и музикалният пазар е един огромен мастодон с много голямо лоби и многомилиардни капитали. Основните играчи на музикалния пазар са три също както бяха и пътищата пред Spotify да излезе на печалба. Universal с над 30% пазарен дял, Sony Music с над 20% и Warner Music Group с 16%. Тоест от целият музикален пазар 68% се държат със собственост само на тези три компании. И ако Spotify отиде при тях и им каже ние вече ще ви плащаме по-малко за всяко едно слушане, те преспокойно могат да изтеглят целия свой набор от музика, цялото свое портфолио, да го махнат от Spotify. А какво ще означава това? Ще означава край на цялата им платформа. Защо? Защото ако изведнъж, например, 30% от най-популярните изпълнители изчезнат от Spotify, потребителите много бързо ще се прехвърлят в Apple Music, YouTube Music, Tidal, Amazon Music и всичко останало, което ви изредих. Защо? Защото цените са изключително близки, ако не и еднакви. За България цените варират от 9 до 12 лева на месец. Може би до 13, мисля, че Тайдел е 13 лева. Но това е. Разликите не са чак толкова високи в размерите на лев 2 на месец. Ако изчезне голяма част от музикалното портфолио, спирате си абонамента и отивате, например, в Apple Music. Които, между другото, така или иначе, плащат повече от Spotify на всяко едно слушане. Вторият вариант, Spotify може да вдигне нагоре цената на месечния си абонамент. В България, например, в момента тя е 9,99 лева, може да я е вдигна на 11, 12, теоретично. Но също, ако направи това нещо, рискува огромна част от потребителите да се преместят на друго място. Защото и Apple Music е 10 лева на месец. И ако Spotify стане от 10, 12, просто защото иска да излязат на печалба, брън, брън, голяма част от потребителите отиват в Apple Music. Плащат същото, получават същата музика, да, потребителският интерфейс е малко по-различен, но какво от това спестявате си? Едни 20, 15, 20% от всяко месечно плащане. Така че този втори вариант не е удачна опция за Spotify. И остава третият вариант. Третият вариант, към който всъщност Spotify се е насочил, този вариант е разрастване на различни части от пазара. Не само разпространение и стриминг на музика. А например подкасти. Също така създаване на авторско съдържание специално за Spotify. Нещо като това, което Netflix направиха. Специални филми и сериали специално за Netflix, които няма къде на друго място да намерите, освен там, т.е. ако плащате друга платформа, няма да ги намерите. Това не е песен на Taylor Swift, например, или на Райне Константин, която може да намерите на всяка от музикалните стриминг платформи. Това ще бъде авторско съдържание, което ще намерите само в Spotify. Та така, бизнес моделът на Spotify е Блиц, разрастването. Също както, например, Uber, когато навлязоха на Запад. Плащаха част от а, разходите на бизнеса. Бяха и на загуба. С цел да избутат класическия таксиметров бизнес, например, от пазара, и след това, когато той вече е максимално свит, ако не е изчезнал, да вдигнат цените си нагоре. И да излязат на печалба. Например, скутерите. Тези скутери, които се въргадат навсякъде по тротуари, улици, села, паланки и градски центрове. Мислите ли, че този бизнес е на печалба? Или, че ще бъде много успешен? Ами не. Целта на инвеститорите е да влязат на ниските цени и да излязат на по-високите цени. Стойността на този бизнес расте нагоре. И така, в заключение, Spotify остава и ще продължи да бъде на загуба поне следващите няколко години. Те не могат да намалят плащанията към създателите на музика, въпреки че от 2015 -та насам така постепенно и то върви надолу, но няма как да се случи нищо драматично там. Не могат да вдигнат цената на месечния абонамент, затова опитват да се разрастват, освен музиката, и в други сфери, и да трупат все повече и повече и повече абонати, които да конвертират в плащащи абонати. След това ще си мислят бизнес план как да излязат на печалба. Това беше видеото за любопитния случай на Spotify, които повече от 10 години съществуват на загуба. Надявам се ви беше интересно, полезно, любопитно. Особено ако използвате Spotify или искате да използвате Spotify, със сигурност ви е отворило очите за някои неща. Не забравяйте да ме последвате в Instagram, в TikTok, в Patreon, навсякъде Rangel Channel. Това е всичко, приятелчета. Благодаря ви и чао до следващия път. С следващото видео в моя канал.